Раздишай хубаво. Поставяш ги. Петата. Да, дръж петата. Месиш, а? Буца. Дай, горе. Солид. Аре, куче. Аре, наеми са. Солид. Дръж, спокойно. You've got it. Спокойно. Буца. How do you feel? Чакай, си навратвава врата. Това май ти е най-трудният болдър преминат. Ever. Един от трудните. Танка. Топ 3. Малко 30 минути го минах. Ама е хладна скалата.